Делото. Аз съм при Никол. Ето. Идвайте тука. Не, започнахме с някаква друга. Излиза. Не, аз започнах само с Никол. Йона, защо не дойде при нас? Ама защо не дойде при нас? Сега трябва да излизаме и пак да влизаме заради теб. Какво да направя? Трябваше да дойдеш. Някои сметарите, например. Идвайте тука. Бързо, Никол. Не, ще ми, че няма да дойде. Да. Никол, ето те сега изглеждаме нормално. Ето те, Йоана. И ти. Всички сме високи. На мен ми се зарежда. Тогава как виждаш? Какъв е надпис? Ето е колата ни. Това е нашата кола. Аз не знам къде. Може ли да ни четеш? Добре. Трябва да се пазите. Вие сте в опасност. Се не ходите при някакви хора, ако не сте сигурни, че няма да ви убият. Зато моля, заключете вратите. Аз ще заключа вратите, обаче всички могат да се разменят. Това беше. Ето я, Йоана. Можем да скачаме. Какво държа в себе си? Маска. Която струва Robux. Чакай, има врата. Open. Аз съм бряг. Не хлъснах се. Виждате на банановата обелка. Знам. Това е нашата база. Да. Никол, ти в разговора ли си? Да, но сега няма да говоря. Ама с звук ли е? Да. Едно нещо в чата. Искам да се взема. Искам да се взема с модулите, ма да се... Този го има. Го има в Roblox. Това е създателя. Сега сме в магазинът. Елате на банановата обелка.
Ето не. Това е създателя на играта Никол. Той е на снимката. Това е китайска игра. Някой звъниш на вратата. Идвай. Страх ме и нищо не виждам. Аз виждам малко. И аз обаче съвсем малко. Трябва да говорим стоя. Help your stomach. Помощ. Ти трябва да ни помогнеш. Помогни ни или ще умрем. И ти също. Защото ще има жертва. Вече не ми се играе тази игра. Не го правя заради хората. Заради моите абонати. Искам дъвка. Не мога да се снима. Хора, по-добре да си вземете. Хора, преди да продължим, по-добре да си сложите памперс. Йоанна, ти сложи ли си? Аз си слагам памперс. Само да си избера. Какъв памперс да си сложа? Ще си сложа бял памперс. Къде си? Аз си сложих бял памперс. Ти сложи ли си? Сложи... Трябва да купуваме неща. Трябва да слагаме на тези ретове неща. Аз отивам да взема неща. Натам. Идвам в магазина. Тук няма никакви неща. Ама не. Бомбонки, близалки, бомбонки, ням. Амо. Никол, къде си? Трябва да слагаме тук неща. Чакай малко. Къде Никол? Много се притеснява. Никол не е в разговора. Не, Никол не е в разговора и в играта. Не, само падам. Сладолет, любимия ми. Ням. Каква е тази музика? Йоанна, сложи ли си памперс? Не бе, добре. Сложи си памперс. Няма да памперс, съм бебе. Ти сама каза. Да, аз си сложи си. Ти сте бебе. Сложи си памперс. Има ли фанта? Има обаче... намерих тук памперси точно за теб. Ела, вземи си памперс.
Тук. Виждам. Защо е памперса се едно е нарисуван? Добре, няма значение, ще го взема. Взех го. Я го взех. Сложих си памперс. Да играем много скучно. Да, но е страшно. Чакай, излезнаме беле. Хора, тук ще прочетахме какво пише. Сега разбрахме какво трябва да правим. Обаче трябва да натиснем най-голямото копче първо. Къде е то? Аз го намерих. Как така? Ето. Тук има много копчета. Ето са го. Ето го. Да, да. Вижте ла. Виж и там. Взех едно нещо. Какво е? Взех кутия, виж, ей, тук пише Бог. Гет. Виждаш ли? Вземай го, ще имаш. Ей, тук май трябва да ги слагаме. Да! Тук на рафтовете, дете има удивителни. И да си взимаме. Има едно копче с пръст, но някой няма. В видеото ще видиш. Ето. Това май е последното. Да. Не трябва да изследваме. Не трябва да продаваме. Здрасти. Да, аз ще продавам, ти търси там, ако купуват неща да ги слагаш. Аз ще продавам. Тя взима май ананас или туалетно хартия. Или ябълки, не знам какво е това. Тя ми даде... парички. Виж, имам парички. Трябва да ги сложа на касата. Да. Аз ще продавам, ти гледай там. Яна. Говоря по телефона. Не. Сега няма да е в играта. Здрасти, ще те следвам. Отивам на касата. Какво е това? Доритос. Добре. Благодаря. Обаче защо купуваш Доритоса? Много е вкусен. Искам аз да го изям. Добре, нещо. Дай ми паричките вече. Колко си нахален. Ето.
Взимам паричките. Да. Да. Ами, сега ще го спирам, защото на Йоана и се обадиха и сега не е в играта. А ти, имаш ли минути? Да ти се обадя ли по Viber? Добре. Чао. Никол каза да се обадиш, защото батерията и пак е свършила. Ето, Йоана пак говори по телефона. Хора, съжалявам, но видеото спира, защото Йоана говорише по телефона и сега съм сама в тая игра, така че чао!